Добър вечер на всички от Баба Меца в Матрицата. Така, искам да ви направя свидетели на едно вечерно четене на Библията. Естествено съм по нощница, много ясно. Пуснал съм си специална музика. Само да ви напомня, че утре, във вторник от 8 часа българско време, излъчваме на живо. Излъчваме на живо по радио Духовна реалност. Темата е кой е или всъщност кой не е. Двете неща трябва да ги обсъждаме едновременно. Кой е Исус Христос и кой не е Исус Христос. И аз да съм подготвен. Нали? Съответно съм отворил Библията, Евангелието от Йоан и разбирам, като чета петата глава, че Исус казва за себе си, че Той е живият хляб, който е слязал от небето, като сравнява знамението от Стария Завет, манната, хляба, който падаше от небето. Съответно. Така че последното нещо, което записах, което беше за братята, така православни, където като едат хляба и виното, някак се смятат, че те по свръхестествен, чудотворен, метафизичен начин, употребих тая дума, се превръщат в истинско тяло и плът на Господа, защото така пише в Библията. Задавах един такъв трез въпрос. Ами той, нашия Господ Исус Христос, казва всъщност, че ако окото ти те изкушава, извади го, хвърли го, ако ръката, краката изкушават, отсечи ги, хвърли ги. Що не си хвърля тия ръцете и краката, уважаеми православни, всеки път, когато бивате изкушени, когато очите ви се подлъжат, ами само се покаявате. Защо? Еми, защото ще имаш точно два опита. Да ти се извади едното и другото око, едната, другата ръка. Шест опита общо и до там си, си труп. Така че не всички думи, които тук в Библията ги пише, трябва да се прилагат абсолютно буквално, особено когато той говори за духовните неща. Днеска ще ви къртя курниците направо. Ще ви къртя курниците с заспалите кокошки. Късна вечерта от Дания. Студена Дания. Сега, имам един друг въпрос. Ако взема да ви кажам, че вие сте пръчки, ще ви е хубаво ли? Ти си една православна пръчка, аз съм една евангелистка пръчка. И даже може да се каже, че пръчка това е така женски вярваш, а ние сме пръч. Прътове. Ние сме прътове в лозата в Исус Христос. Ама Баба Меца, ти сериозно ли? Да бе, напълно сериозно. Библията ти пише, Исус казва, аз съм лозата, вие сте пръчките. Отделени от мене не може да сторите нищо. Аз не се виждам да съм пръчка, аз съм човек. Така че виждате още едно сравнение. Лоза, пръчки, земеделец, плод и така нататък. Нека да започнем с случката с хлябовете. Почнем да четем от 6-та глава. Всъщност от 6-та глава всъщност това го пише за хляба. Започва случката с чудото с хляба. Тоест, имаме 6 глава, ще ви зачита. 5 стих. От 4 стих наближаваше Пасхата, юдейският празник. Исус като повдигна очи и видя, че към него идва голямо множество, каза на Филип, откъде да купим хляб, за да ядат тези? Филип му отговори, ей, за 200 динара ляб не им стигнива, Господи. Ей, всеки по-малко да се вземе. Сега ти едни въпроси ми задаваш. Дай калкулатора да сметнем тук сметалото. Петре, ти не, ай, развъртите се, виж. Учителя пита, иска да ги нахрани. А Нико. Един от учениците му, Андрей, брат на Симон Петър, му каза, абе, рави учителю, ей тук е те, има едно момченце, ла тук не са срамой, лава. У което се намират 5 ечемичени хляба и 2 риби. Но какво са те за толкова хора? Исус каза, накарайте хората да насядат.
И на това място имаше много трева и така насядаха около 5000 мъже на брой. Това е голяма тълпа. В другата Евангелие пише, че са насядали по 50 и по 100 на такива групички. Исус взе хлябовете и като благодари ги раздаде на учениците, а учениците наседналите също така и от рибите, които поискаха. Колкото искаха. Тоест, колкото искаш. Искаш. 5 фили и 3 парчета риба, да. Взимай, няма тук мярка, няма дажба. Няма да бият през ръцете. Абе, искам, взимай. Така, раздадени са хлябовете. И като се наситиха, каза на учениците си. Т.е. вече всички са наяли, повригнали са там, вършали са, не така. Стоят, ща земя тук далечна, ще мрем от глад да прималем. В другото Евангелие се казва, че ако ги пустим да се връщат по къщните села напред-назад, ще прималеят по пътя. Защото са били някъде извън пустинята. Защо са били извън? Защото той, като е ходил в населените места, яката са го притискали, т.е. той е излизал навън. Обаче те феновите тръгват с него, защото са болни, са кати и искат да го чуят, искат да се изцелят от болести си. Или влиза в кораб в ладията навътре, където е вече над 2 метра, тъй че и да влезеш до кръста, да не можеш да го притискаш. Тогава виждате, че физическата страна на проповедника също е важна, да не го притискат. Така, и като се наситиха, стих 12, 6 глава Евангелието от Йоан, каза на учениците си, съберете останалите кашеи, каше е парчето от хляба, дето отчупено, за да не се изгуби нищо. Така, вся равносметката. И така, от 5 ечемичени хляба, събраха и напълниха 12 коша с кашеи, останали от тези, които бяха яли. Значи 5 ляба, 5000 човека са яли, 12 пълни кошери. Тогава хората, като видяха знамението, което Исус извърши, казаха, наистина този е пророкът, който щеш да дойде на света. Ало! 5 ляба, 5000 човека са нарахме, той е пророка. Ей, губи ми се сигнала, тук няма мрежа. Ало, ало, чуваш ме, ало, кой е? Не те чувам, бе. Ау, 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 ау. Няма мрежа в пустинята. Наистина този е пророкът, който ще дойде на света. А Исус като разбра, че ще дойдат да го вземат на сила, за да го направят цар, пак се оттегли сам на хълма. Виждате тяхното желание. Винаги да го направят цар. Искате те един цар, те, да ги рантути. Така. Оттегли се сам на хълма. Ние му диса. Така, и когато се свечери, учениците му слязаха в езерото, влязаха в кораб, подтеглиха към друга страна на езерото, към Капернаум, и вече се беше стъмнило, Исус не беше дошъл при тях, и езерото се вълнуваше, защото духаше силен вятър. Само ви го чета контекста да видите. Връзката между хлябовете и това, което се говорим. И когато бяха гребали около 25 или 30 стадия, което означава 5-6 км, видяха Исус да ходи по езерото и да се приближава към кораба и се оплаши. Трябва има драма, бе. И те се оплашиха и ни се оплашихме. Но той им каза, аз съм, бе, момчета, не се бойте. И те, тогава те желания го взеха в кораба и веднага корабът се намери при сушата, към която отиваха. Те се мъчиха да гребят, ама когато той се качи, автоматик отчеме на GPS-а. Така, внимайте, влизаме вече в драмата. На другия ден, когато множеството, което стоеше отвъд езерото, говорим за Галилейското или Тивериадското езеро, от 6 глава 1 стих, след това Исус премина на отвъдната страна на Галилейското, т.е. Тивериадското езеро, от тая страна, дядца Маса, и после отиде от другата през нощта. А и много голямо множество го следваше, защото гледаха знаменията, които вършеше над болните. Така. На другия ден, когато множеството, което стоеше отвъд езерото, видя, че там няма друга лодка, освен тази, която
в която бяха влезли учениците му и че Исус не беше влязал в кораба с учениците му, с учениците си, а учениците му бяха тръгнали сами. Обаче други лодки бяха дошли от Тивериада, близо до мястото, където бяха яли хляба, след като Господ беше благодарил. Така. И така, когато множеството видя, че Исус го няма там, нито учениците му, те сами влязаха в корабите и отидоха в Капернаум, като търсиха Исус. Къде отиде той? Как се предвижва? Телепортация ли направи? И като го намериха от другата страна на езерото, му казаха: ааа, раве ти, как дотя тука? На черно ли мина? Как мина? Ние те следяхме и селфи да си правим. Ти та нямаше в лодката. Как дотя тука, раве? Ааа, при тебе беше ли? Ти си дото, да, а, не, не, а ти, ааа, еш. Тука данък се плаща за езерото, как ще минаваш той? Казаха му: раве, кога си дошъл тука? Вижте сега, те какво го питат? Те го питат хронологията, кога, нали, в кое време, как е станала работа, защото лодките са тук, че ни се тръгнати, как се предвижил. И сега започва драмата. Върви ли ми видеото, да не съм плюмче да се пеня? По нощница тук има, но бая нощница. Бамеца съвсем се изложи вече. Така, вярваш, че хора четем вечер Библията. Някой път, не всеки път. Ама е добре да е по-често. И размишлявам. И тъй като имам технология, телефон, викам, бе, чай да размишлявам малко публично, че един ден този видео ще остане, някой може да вземе да го види, да пусне, че е наготово, тук сготвено и стълкувано. Така, 26 стих, 6 глава Евангелието от Йоанна, които следят. А Исус в отговор, Исус им каза: истина, истина ви казвам. Търсите ме не защото видяхте знамения. Знаменията, това с хляба си беше знамения и изгонването, и изцеляването на болните, изгонване на демони, възкресяване. Търсите ме не защото видяхте знамения, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Знаменията, видял си ги, на някой му се е случило, да, вярваме, не вярваме, чудни, пречудни неща видяхме, натягнали, уморени, ама като хапнеш безплатно ляпче, колкото си искаш, не по две парчета, много, и риба, много, и ти остане, и те, и убавата се наситил, не, е ти апна по-малко, човешката версия, ще купим за 200 динара ляп, малко да апна да е тук, че таковата, еми постмолитва, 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 постмолитва. Няма постмолитва при Исус. Рани ги яката, като се наситиха и не могат повече. И всичко се събра. За вас, кои сте чели Стария Завет, това да не се изгуби нищо, срещали сте го някъде във връзка с друг вид хляб? Бамецо, изчакай малко. Паузата, цък. Хляб, да не се изгуби. А, бамецо, бамецо, аз, да, аз го знаех, ама нали тя търсачка да жива. Това е запаската, бамецо. Бог им заповяда, като излязат от Египет, на агнето, дече го едат с горчивите триви там набъркал направено, и те безквасните пити хлябовите, всичко да се изде до сутринта и нищо да не се изхвърля. Защо? Защото е свято, защото е жертва за изкупление, защото с кръвта на това агне са мажеха касите на вратите отгоре. И нямаше ли намазано с кръв ангел на погублението мина с високо енергиен меч и изби всички първородни в Египет? Ако щеш, с Бога не може да се оправиш с конвенционални оръжия. Или мажеш горе кръвта за оправданието, отбелязваш ангела мина с сини огнени погледите, като един трансформер, ще го такова ми, обаче от духовните трансформери, не такива мязат автоботи, малтоботи с някакви гуми коли, скани там, някакви позиционирани реклами. Мина, е само глежда, няма кръв. Няма кръв. Край, заминаваш. Целият Египет изпищя в оно време. Всичко, що беше първородно, първородно на рожби,
на добитъка, абсолютно всичко и първородни, които бяха мъжките на хората, включително и сина на фараона наследника. Така, и там той също се казва, нищо от това, което да не се изхвърля, т.е. то е свято. Имаме го тук също, да не се изхвърля, да не се изгуби, да не е това, което е свято, което е станало чрез Божието чудо, изкуплението и така нататък, да се отнася с него, е така просто. Фърлим на рибите. О, че риби умря. А като това ляба? Че рибите умря. То не се дава на живот. Не се дава на риби. Изяждаш си го ти, предназначението на храни. Вие, викат, дойдохте, защото... ядах ти, бе! Щото всичко, което го едете и го дъвчите, и ви влиза в тумбака, убо го запомняте в мозъка. Божият слово, не го запомняте, ама ляба! Без значение, от фурната ли, от кесара ли, от Господ ли, от небето ли ще падне, като го едеш, ти влезе в тумбака, и ядохте от хлябовите и се наситихте. Това е единствената им плътска мисъл. И твоята и моята същата. Затова повечето от Божиите празници са свързани с да ядеш. Когато ти го ядеш, ти го помниш, защото ако не ядеш, ти ще умреш. И това е изконна нужда, която когато ти я посрещнеш, ти си благодарен. Това е символа и смисъла на самата Господна трапеза, когато се яде хляба и виното. Продължавам. Само, че му заболява ръката, ще го обърна към Библията и ми гледате красивата нощница. 27 стих. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде, защото Бог Отец не го е потвърдил с печата си. Значи тук имаме една много уместна забележка, че ние тъй ли не, че ще работим за нещо, ама да не работим за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде. Тоест, той ще ни даде нещо и ние трябва да работим, за да се го вземем, и то е различно от тая храна, която ние едем, защото тя се разваля. Значи всичката храна, която се разваля по целия свят, буквално физически, не е храната, която човешкия син ще ви даде и която тя трае за вечен живот. Ясен ли съм? Ясен съм. Така, и Библията е ясна, но за някои хора не беше ясна. Тогава те му казаха, какво да правим, за да вършим Божиите дела? Това е много интересен въпрос. Еми, ще идиш на църква, ще целуниш ръката на свещеник, се прекъстиш, ще кажеш един път на всеки час минимално към Святата Богородичка да пази. Много внимавай, Баумец, ако ще кажеш сега? Аз какво ще кажа, аз само ще го зачита. 29 стих. Исус в отговор им каза на въпроса, какво да правим, за да вършим Божиите дела. Това е Божието дело, да повярвате в този, когото Той е пратил. Тогава му казаха, че ти какво знамение правиш? Та да видим и ние, че да ти повярваме. Какво вършиш? Значи ти е да тъпка с лябоите, дода на другата сутрин, да го питат, той им рече, че са плътски гюмета, каза им, че ще им даде истинска храна и те викат, и какво ще правим сега да вършим Божиите дела? Той им вика, вярвайте в мене, защото той ме е пратил и ме е потвърдил с печата си. Аз съм тук легитимен. И те му река, е, че ти какво правиш? Ама, каква е тая амнезия? Ядаха лябовите, видяха го, аз ви казвам, амнезия, точно така тъпа плътска амнезия. А какво прави? Той го прави, той е моят обладан демон, той е магиозно, ма какво става, ти видява го, вятър дуло, тика, какво знамение правиш, бе? За да видим, като си библейски от Стария Завет и да ти повярваме, какво вършиш, а?
Кокоршчо? Бащи ти ни, така вкараме религиозният дом, бащи ти ни са яли манна в пустинята, както е писано, ляп от небето им даде да ядат, къде е писано, второзаконие, 8 глава на второзаконие, 3 стих, Ниемия, 9 глава, 15 стих, Псалм 78, 24, 25 и в Откровение го има. 2.17. Само, че там в Откровението е за тоя, който слиза от небето. Така. На това Исус им каза. Истина, истина ви казвам. Толкова сте лъжливи, вика, че два пъти трябва да ви се повтаря, че ви се говори истината. Първия път малко да притръпнете, но на втория път бях им захапче. Истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляба от небето, а моят отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е този, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха, Господи, давай ни винаги това хляб, не трябва фурни да месим да такуваме, давай ни винаги това хляб, ох как са надрънка, 12 коша можеш да се продадат, ма що ги събра. Божият хляб е този, който слиза от небето и дава живот на света. Виждате ли тук някъде да пада хляб от небето? Няма хляб от небето. Чудото беше с физически хляб, който се умножи. Линията на мисълта на Исус Христос, нашия Господ, е човешкият син ще ви даде храна, която не се разваля. Търсим храната, която не се разваля и която слиза от небето. Така. Хляб от небето им дали да ядат. Е имал, те му казват, че Моисей едва ли не. Той им казва, не е Моисей. Чудото беше, както разделението от морето, от отца. Моисей беше само избраният човек, който ще мая с пръчката. Така. Защото Божия хляб е този, който слиза от небето и дава живот на света. Въпросът е, кой е Божия хляб? И те му казват, давай ни това хляб, дай бе! На машину, на квартиру, дай, както пее Руснака. Исус им каза, аз съм хляба на живота, Той продължа, аз съм хляба на живота, който дойде при мене, никога няма да огладне, и който вярва в мене, никога няма да ожедне. А сега, господата православни, братята, сестрите, внимайте малко. Късно вечерта е. Сега ние като сме отишли при Исус Христос, като при хляба на живота, и никога ли няма да огладнем, и като вярваме в Него, никога ли няма да ожеднем. От тогава спряваме да едем и да пием вода. Не, бамецо, това се разбира, това е духовно. Нали? Ние пак трябва да едем и да пием. Да, ма Исус казва, че който дойде при мене, никога няма да огладне и който вярва в мен, никога няма да ожадне. Аз сега ти като вярваш в него, няма пиш вода, защото няма да си жарен. Край. За купчавта. Но казах ви, че вие ме видяхте и пак не вярвате. Всичко, което ми дава отец, ще дойде при мене и който дойде при мен, никак няма да го изпаря. Това е много важно. Няма значение колко се греша. Защото слязах от небето, пак се връщаме, че някой слиза от небето, както манната слезе от небето да ги насити в пустинята, дето съвсем нямаше хляб и Исус в пустинята също им умножи хляб и ги насити. Защото слязах от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Така, и сега нека да видим каква е волята на моя отец. Това е волята на моя отец, 39 стих, 6 глава на Евангелието на Йоан. Това е волята на моя отец, който ме е пратил от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, както нито един къше, а да го възкреся в последния ден. Това е наистина красиво обещание. И това е волята на този, който ме е пратил. Имаме и втора подточка на волята.
Всеки, който види сина и повярва в него, да има вечен живот. И аз ще го възкреся в последния ден. Всичко, което отец му е дал, няма да го изгуби. Ще го възкреси в последния ден. И който вярва в него, в сина, ще има вечен живот. И сина ще го възкреси в последния ден. Тогава юдеите зароптаха против Исус, защото каза: аз съм хлябът, който е слязал от небето. И казаха: а ние ли, той Исус, ва Йешуа, его, е там, моля, тук го замяргаме с камъни. Сина на Йосиф, ва, на оня фалиралия дърводелец, ва, чито баща и майка му, на, дед, забременя не са, знаеш, е добре, че Йосиф избяга с нея в Египет, че тя им да убиваме според Моисеевия закон. Ей, той ли имаме? Той е, уна, ти не си ли от неговите роднини? А, не, не, аз, защото таковато едно време с баща му, той ми прави на каруцата там и ни окови, ама, ти май, как, и всички си откачени от тората, и се откачени, се неуспешни, се блудници, прелюбодейци, забременяват от въздуха. Как тогава той казва: аз съм слязал от небето? Къде е небето, къде е земята, бе? Къде слезеш от небето? То да няма стълба, бе. Тън си Юрий Гагарин, а? А? А, от небето ми е слязал келеша му с келеш. Та запукаме се с един кърпел. Исус в отговор им каза: не роптайте помежду си, виж. Тук с бас. Не роптайте. Не роптайте помежду си. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Внимай малко, писано е в пророците, внимай малко, всички ще бъдат научени от Бога, внимай много, всеки, който е чул от отца и се е научил, идва при мен. Ма вие не сте чули? Не, че някой е видял отца, освен онзи, който е от Бога, той е видял отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Вече за трети път го казвам. Вярваш ли в него, ти имаш вечен живот, той ще възкреси в последния ден и няма да изгуби, няма да отхвърли. И ще даде храна, която не се разваля от Кафланда, умита в пералнята и лепят нови етикети. И тая храна ще трае за вечния живот. Тоест, горивото, което той ще ти даде, нещо, което ти ще едеш и от което духовно и душевно ти нито ще огладнееш, нито аз ще огладнея, нито ще ожаднея. Не става дума за физическа храна тук. Добре, бая меца, надбре, ми те не продължава, това след, че ми се доспа. 47 стих. Истина, истина ви казвам, който вярва в мен, има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Айде! Той е вече и хляб стана. Кога излезе от фурната ти да си хляба? А? Езерото го минава. От фурната кога излезна? А? Ти знаеш от где са ражда хляба? Фурната, бе? Ба, Меца, какви са тия хуморески тук на Библията? Не така, не така. Малко е по-сериозно. Бащите ви ядоха манна в пустинята, измряха, бе. Ей, измря, това таковата, нали? Абе, чудотворна манната, ама измря, ли ми измря. Това е хлябът, който слиза от небето, за да иде човек от него и да не умре. А сега кажете ми, от тоя хляб, де той ще ни даде? Ние ще умрем, бе. Не стига, че няма да огладнем и да ожеднеем. Ами няма и да умрем. А физическия хляб, дето го ядем, се разваля. И те, дето ядаха манната, голямото чудо, и те умряха. Кой е този хляб, който слиза от небето, да иде човек от него и да не умре? Какво значи да не умреш? Ме да имаш вечен живот, бе. Не го ли знаеш тази работа? Аз съм хлябът на живота. Ето това е нашия Господ Исус Христос. Започвам темата отдалеч за утрешното излъчване. Той е хлябът на живота, който слиза от небето
за да еде човек от него и да не умре. И продължава стих 51. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето вече. Ако еде някой от този хляб, ще живее до века. И хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. А ся, та видя, бамецо, а та видя ся, контра, ай ся, а! Виждаш ли какво казва Исус Христос? Неговата плът, живия хляб, жива плът трябва да се иде. Еме, те фарисеите тъй си мисля, но те плътски гюмета, тогава юдеите, юдеите, те юдеи, ща те знаеха закона, че човешко месо не се иде, па и тук даже още не говори за кръвта. 52 стих. Юдеите започнаха се карат помежду си, като казаха: а как му е той да даде на брата му? А за какво да го даде? За какво да даде? Харизматично учение. Ще го идем тук, ще го дърпим. Чакай, бе, не, бе, то старе. А ти не моя, че тя же бега така. Затова Исус им каза: истина, истина ви казвам, ей, големи сте лъжци, измамени и излагани. Ако не едете плътта на човешкия син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. А, баба Меца, ще дойдеш и ти, ще ме дойдеш и ся. Знаеш как ще цепна с точилката. Който еде моята плът и пие моята кръв, казвам категорично, има вечен живот. И аз ще го възкреся в последният ден. Защото моята кръв е истинска храна и моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие. Който се храня с моята плът и пие моята кръв, стои в мене и аз в него. Както живият отец ме е пратил и аз живея чрез отца, така и онзи, който се храни с мен, ще живее чрез мен. Това е хлябът, т.е. аз съм хлябът, живия хляб, който е слязал от небето. Исус ден е аз, тук го цитирам него. А не както бащите ви ядоха манна и измряха, онзи, който се храни с този хляб, т.е. с него, ще живее до века. Виждате ли каква е идеята? Че ние трябва да се храним с него. И като се храним с неговата плът и пием неговата кръв, тук се има предвид, че той е Божия агнец, който пасхата, той Исус е нашата пасха, ти е написано в Римляните. Пасхата е предобраз на Исус Христос. Казах ви вече при излизането от Египет са заколи там едно, колеха едно едногодишно агне, без недостатък и го печаха в едни горчиви треви с усови и с кръвта мазиха отгоре касти на вратите и хляба беше безквасен, няма нощви, няма мая, няма квас. Безквасен, набързо шата, пата, малко сол, малко брашно, малко вода, една щипка олио и една май, айде. И те го правиш, печеш го в турбата и тръгваш. Препаса, айде, на път, в пустинята. Няма тук ми се разпъдат трапези ми, идете ми, пиете. Война почва. Така. Същото това нещо, по време, когато Исус го говори още веднъж, че той дава своята си кръв и плът. Нали сега в другите евангелия трябва да видим точно там на самата трапеза. Но те са същите думи. Те са ядяли точно това. Те са ядяли точно тая вид трапеза. Защото той казва, иди да приготвиш за пасхата. Ще намериш там е човек, който носи едно стомна вода. Той ще заведе. Учителя каза, къде е стаята приготвена. В една горна стая послана и там ще едем. Тоест, те са ядяли това, което се яде на пасхата. Какво се еде на пасхата? Мягни се еде, горчиви треви, взе хляба, натопи го в блюдото. В кого го е натопил според тебе? В мусака? Те са едяли по еврейската традиция точно печеното агне, на което па не трябва му се чупи нито една кост. Това е също преобраз, че нито една кост негова не трябва да се струши на кръста, т.е. не са дали там да му чупят коленети, като на другите са и вчупили коленети. Всичко в Библията е преобраз. Защо? Защото сме
тъпи плъцки гюмета, и ако ние не ни са, на нас не са говори с лузи, с пръчки, с агнята, с лябови, едени пиени семена, урала и не знам с кое, нищо няма да разберем от духовния свят. Нищо. Много смисля. Много смисля. Те са ядяли и са затопили, той затапя, той е хляб в блюдото, където е агнето с горчивите треви и го дава на Юда. Той е символно е блюдо, в което те са топили. И след вечерята, след наяждането, след цялата тая традиция, както си е била, тогава той им дава чашата, им казва, вземете, пийте, това е кръвта на Новия Завет, моята кръв, която се пролива за мнозина. А сега ми кажете, православните, Аба Мецо, точно тогас виното стана на кръв за първи път. Според мен, това няма да има логика как да е станало, защото принципно в Стария Завет е забранено да се пие кръв. Животинска, пък какво остава да е човешка? С това е казал много пъти. Аз не съм канибал и не мога да посрамя Библията и Божието Слово и своя си Господ да вярвам в някакви пълни глупости, които са напреки на въпреки на неговите закони. Ще ме извинявате. Кръвта му още не се беше проляла. Още не му се беше проляла кръвта. Така че той, когато им даде да пият виното, то си било реално вино. Е да, ама той от вода правеше вино. Колко ми от виното да направи кръв? Никой в Библията не пие кръв. Единственото предназначение на кръвта в Библията е поръсване за оправдание. Когато ние сме поръсани с кръвта на агнеца, ние сме оправдани. Не ви да ходите и страшни тайни Христови, дай да пим, да съм комфам и... Ох, и аз като пия, колкото по-често и ето аз съхраня с неговата плът, неговата кръв, той стои в мен и аз в него и имам живот, защото неговата истинска кръв и плът истинско бъде. О, дай, дай, ама извън църквата не може. Как да не може? Иди намери си вино, направи си хляб, благослови го, кажи Господи, вярвам в твоето второ връщане и идване. Изповядвам, че твоята кръв се проля за греховете на света и за моите, твоето тяло като хляб беше разчупено, върху него падна наказанието, докарващо нашия мир, Исаия 53 глава. Мараната, т.е. ела Господи, нали? Върни се Господи, така нататък. Как да не може? Какви са тия работи? Как да не може? Честният кръст, аз ще питам тебе, като ти вържат ръцете в концлагера, как ще си възложи честния кръст? И мисля на бамето, ете, на будизъм ли ще го избираме? Кръвта на агнеца е тази, която ни прави свети. Кръвта на агнеца е тази, която ни спасява. И кръвта на агнеца, която действително реална човешка кръв от неговите вени са проля в подножието на кръста, е нещото, което ни изкупва. И когато ти пиеш виното, едеш хляба, ти си спомнеш за тая кръв, която там тече. Реална, истинска кръв. Реално, истинско, бичувано тяло. Гледайте филма на Мел Гибсън. Не е за хора с слаби нерви, но да видите кой стърпя Господ заради нас. Е тъмо начупиха тялото. С камшиците. Това се прави, за да си го спомниш. Господната трапеза или пасхата в Новия Завет не е същата като в Стария Завет. Вече няма агнета, вече няма горчиви треви, имаме хляб и вино, които се взимат накрая. Може има някаква гощавка, защото Павел казва, че има някаква гощавка и след това и те се взимат накрая. А ние да пукаме, да пим, да едем, не разпознава, айде, а другия няма, това го кучи, влачи, рейс, ляба няма, айде, Защото им прави забележка, нямате ли си къщи, та там да едете и ми идвайте, тук са напукати, са наедете. Тоест трябва да пристъпваш към Господната трапеза с необходимото страхопочитание. Защото де-факто, когато ти едеш ляба и пиеш виното на плътско ниво, в главата ти проста и в моята проста глава трябва да дрънчат думите, че той е живия хляб. И ние се храним с него. Освен това, малко по-нататък, той казва с какво се храним ние. С неговото слово. Също така. Къде го пише това?
Пише го в 59 стих. Това всичко, тая канонада от думи и хлябове, и спорове и ръчканици се разиграва в синагогата, в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежко е това слово! Кой може да го слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му за това роптаят, им каза: това ли ва припъя, момчета? Ами тогава, ако той ва припъя, какво ще кажете, ако видите човешкия син да възлиза там, където е бил преди? Постоянно им казваше той, че той идва от небето да си извърши мисията, волята на Отца, и се връща на небето. И знаменитите думи: Духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва, думите, които ви говоря, са дух и живот. Думите, които той ни говори, са дух и живот. Плътта не ползва, ядеме, пиеме, ние не вярваме ли в него? Не вярваме ли за него това, което той казва за себе си? Ние сме погинали. Защото той каза на фарисеите: ако вие не вярвате, че съм това, което казвам, сте Mortal Kombat. Разбрахте ли нещата? Така. Връщаме се отново да ви запитам. Е така, нали, ново общение. Колко време стана? 41 минути. Така. Коя е тая храна, която не се разваля, трябва за вечен живот, която той ни дава? И коя е тая храна, която като едеш, не огладняваш и не ожедняваш? Не говорим за физическо огладняване, ожедняване. И която тая храна е жива, тя е хлябът на живота, който слиза от небето, за да еде ти, човека, ти и аз, и да не умре. Кой е този живия хляб, който е слязал от небето? И кой е този човек, ако еде някой от този хляб, ще живее до века? И хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Въпросът ми е: той даде ли се плътта? Даде се плътта. Умря ли? Убиха ли го? Умря. Погребаха ли го? Погребаха го. Запечатаха ли го? Запечатаха го. Пазиха ли го там римските войници? Пазиха го. 3 дена беше ли в гроба? В пещера, залупена с камък, не в нормален гроб изкопан. Беше. Дойде ли ангел да отвали камъка? У неделя рано сутринта. Дойде. Къде е неговата плът? Той възкръсна, както и умря, в същата плът. Имаше дупки, е тук на от деца китките. На ръцете и на краката. Не е тук на дланите, на китките. Възкръсна в ново нетленно тяло. Не някакво духовно тяло, някакво фарчащо, летящо, енергийно. Плът. Плът, обаче нетленна плът. Такова тяло Бог ще даде на тебе и на мене. Без значение дали ти си праведния, аз съм грешния. И праведния и грешния в края на дните ще получат едно и също нетленно тяло, също каквото нашия Господ Исус Христос има. Тяло, което не се уморява, тяло, което минава през стени и така нататък, и така нататък. Разликата между получаването на тези тела е 1000 години, разстоянието. И ето като се говори за смърт, за умиране, вие знаете ли, че в Откровението има първо възкресение, второ възкресение, има първа смърт и втора смърт. Първата смърт, уважаеме православно, уважаеме невярващи, уважаеме каквито и да стие, не уважаеме всякакви, е нашата физическата смърт. Тя е неизбежна за всички. Обаче има една, дето е по-страшно. Това е втората смърт. Блажен, който се удостои, казва апостол Йоан в Откровение, да участва, вика, в първото възкресение. На такъв втората смърт няма да има власт. Ако ние възкръсим с идването на Христа и царуваме с него 1000 години в нови тела, ще се изменим в миг на око, казва Павел. Жив съм и заднъж се изменям, ставам с нетленно тяло, които са в гробища на кокале, нарязане, изгорени,
Тялата им се образуват наново, защото Бог си ги помни. Всеки един си го помни как е изглеждал и го възстановява. Дава им абсолютно нови тела, нетленни. Посрещаме Господа във въздуха и 1000 години царуваме с Него тук на земята. След тези 1000 години, между другото, за тези 1000 години, това се казва милениума, стана е вързан, фърлен в бездната, от един от ангелите на Бога. А за вас, дето казват, че само Исус може да набори сатаната, отворете си откровението и прочетете, че Господ, нашия Бог, Отец, има такива ангели, дето отиват и с една верига го фаща, дяло, ама, где ми мрънка, али, че не ми се занимава с тебе, вързва го джаска в бездната. Не се правите иллюзии, че той, дявола, бил първия сред Исус. След Исус те били едва ли не равни. Единият стоял дясно на Бога, другия от ляво. Това е ерес. Вярвайте си, в който си искате, аз не го вярвам. Това нещо. Така. И след тези 1000 години сатаната бе опускан и въпреки, че на тая земя е царувал абсолютен мир и Христос е управлявал, и с него те, които са удостоени да управляват, които са били верни, им са дава власт над 1, 2, 3, 4, 5 града, демек на нас, ако сме стопанисвали добре малкото и чуждото, както пише в притчите, ще ни даде власт да управляваме, защото ще бъдем царе и свещеници. Ама реални? Не са, ние сме царе и свещеници. И тук е какъв си, аз съм стругар. Реален цар и свещеник, ще бъдеш на царство. Защото той е цар, и той е нашия първосвещеник и ми и ние сме царе. Под царе и свещеници. Това е положението. И тези хора, деца тук на земята, те ще имат нормални тела. Ще живеят по нормалния начин 1000 години. Едно поколение, да кажем, средно, ако е 100 години, имаме 10 поколения. Само, че то едно поколение не са води, че 100 години, имаме 40. Значи, грубо имаме 200 поколения. Това е дълго време. За 1000 години тия, които имат новите тела, те няма да се уморят, няма да огладнят, няма да заболеят. Разберете го. Аз се боря да вляза в първото възкресение, за да не може втората смърт над мен да има власт. Обаче сатаната бъде пуснат наново, абсолютно всичко наново се пуска. Той го пуска от тъмницата и той събира всичкият този доволен, задоволен, добре управляван народ пак против Христос и против Бога. Той не може да спре да го прави. Това му е на него в характер. Тогава става финалното падане на огъня от Бога. Всички изгарят, земята, лицето, всичко, което е на нея, се изменя, няма океан, няма всичко. Абсолютно всякаква човешка следа изгаря. И тогава тези, които умират, всички там неправедните, в този даден момент на падането на огъня, заедно с всички неправедни, които са били в годините назад от Каин, 6000 години назад, значи стават 7000 години, защото всъщност милениума се води като 1000 години, все едно като съботата, като почивния ден, почивката на Бога, милениума. Сега сме някъде в 6000 дни, нам си коя година. Наближаваме 7000-ната, при Бога всичко е точно математически. Така, и всъщност те биват също възкресени. Това е второто възкресение на неправедни, т.е. на грешни. Те получават абсолютно същи тела и биват изправени пред Великия Бял престол да отговарят за делата си. Та има една книга, която е на Агнето, книгата на живота. И има книги, в които са делата, файловете на тия. И делата им биват четени на глас пред всички. Прожектирани там на 7D екрани, както обичам да го казвам. Какво си казал, какво си мислил, от какво се е страхувал, което е пренудил, какви са били вратките, това някак е злодействал, лицемерничал и така нататък. И там пред всички Бог ще ги отсъди. И казват им делата, насъбрал 3 каруци грехове, добре, сложно било времето, комунизъм било времето, проверява се името му, има ли го в книгата на закланото Агне, защото ти, вика, си изкупил със собствения си кръв. Царство, вика, от свещеници за нашия Бог. Има ли го? Ми няма го. А е в огненото езеро. Къде е огненото езеро? Огненото езеро не е в небесни места, огненото езеро е в недрата на земята, да знаете. Господ направи небесата за себе си, за ангелите, земята той е даден на човешките чада. Всичко е тук на земята. И след възкресението, след всички тези неща, ние ще живеем пак на тая земя. С тая разлика, че няма да има слънце, няма да има океани, няма да има храм.
ще има един небесен град, който ще слезе като един голям куп. Някъде го изобразяват като пирамида, ама аз пирамида не искам да го сравнявам, защото пише, че е четвъртит. Пирамидата, тя не е четвъртита. При все, че може да се каже, че четвъртита, ама пише, че колкото е висок, широк и нататък, като куп и той ще кацне и центъра на града ще бъде в Ерусалим, ще бъде около 4400 км едната му стена и като го туриш, фаща цяла Мала Азия, отива до България, дори до Сливен, дори до моето село ще стига. Си ти съвсем откачи, не съм, бе, то го пише. Стадии има размери на града. Така, разбрахте ли го? И тези хора, които не се намериха записани в книгата на Агнето, им бяха прочетени делата, бяха хвърлени в огненото езеро и това е втората смърт. Ти там ли искаш да си в огненото езеро? Аз не ще да съм там. Затова е тук вярвам. А, ба, месо, ти гледаш далаверата. Не, бе. Аз се гледах в началото, 93-та година, когато се покая, викам да се спася, аз ми земната душичка. После разбрах всъщност, че то не е само до едното спасение. После разбрах всъщност, че Бог е любящия отец. То в последствие го разбираш. Първо гледаш инстинкта, нуждата, храната, да апнеш, да сръбнеш. Бог по този начин ни привлича, защото ние така сме създадени и имаме нужди. То, когато той ти засити нуждите, тогава по друг начин поглеждаш към него, като на благодетел и кажеш, значи ако той може това, той може и повече. Да, може и повече. Може освен с храна, с ляб, да ти свали от небето или ти умножи лябо, да ти е хляб, храна, която е жива, която трае за вечен живот. Когато като едеш, имаш общение с него и това е неговия син. Плътта му пострада там, той е възкръсна. Прочие, как ще го едем, ще го пием в днешно време? Той е възкръсна, стои отясно на отца. Храма го няма вече. Жертвите спряха. Жертвата беше принесена веднъж за винаги. Той седна отясно на величието и скупи всички чрез кръвта си. И ако ние вярваме в неговото име, той ще ни възкреси в последния ден. Последния ден. Първото възкресение. Голямата борба на всички вярващи. Да влезем в първото възкресение. Да няма втората власт, огненото езеро. Втората смърт, да няма власт над мене в огненото езеро. Вечното отделение от Бога. И там ще бъдат, тя ще бъдат мъчени до свършека на вековете, защото това тяло не може да се унищожи. Няма тук хиперболи, няма параболи, няма фигуративни, конфигуративни тълкования. Разберете го образи и за образи. Това тяло не може да се унищожи вече. Там. Яката пърджо. И това е голямата борба. И неговата плът, която пострада на кръста, реална човешка плът, реална човешка кръв, не е за ядене и пиене, защото ние не сме канибали. И тя я няма вече. Кръвта, която се проля, тя извърши изкуплението. Той възкръсна в ново нетленно тяло. И отясно на отца. Кого ще го идем? Как ще го идем? Какви са тия неща? Ама той е оня светец казал на оня дед съмнява, дай се ръката тук, о, е истинско месо, истински влакна месо, о, това е страшно, Христове тайни, какви са тия магии, какви са тия чародейства, какви са тия православни, изкукуригали църкви, бе? Ви нормална ли сте? Виждате ли тук някъде да пише, че ни трябва реално да го едем? Реално него трябва ли да го едем? Стария завет пише ли ти, че не трябва да употребяваш кръв? Пише. Еги, те плъцките ги мета и те, как ще ни дадят това да едем и той на камо, той на плътта му да едем, пържоли ли ще са правил? Разбрахте ли се? Той е живия хляб, който слезе от небето. Този, който се храни с този хляб, с Исус Христос, който е лозата, уважаема пръчко. Дет не си пръчка, да си човек, си присаден в него. Може да бъдеш присаден, но може да не бъдеш присаден. Духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва. Ако не са родите от вода и дух, новорождение, Никодим, какво е да се роди на човек отново да влезе в дробата на майка си, да такова, да майка, тика, си учител, не знаеш ли тази работа? Господ ни пише ли в Стария Завет? Еремия е те нататък, ще ви напиша закона не на плочи, дед ги носи Моисей, а вътре века на сърцето ви, на мекото на сърцето ви, всички ще ме познават най-малкият, най-големия. Съвестта.
Ме, ти си заявил в учител, не ги знаеш, че е, той аз май съм спал тогава в час. Той е Гамалил, нали, той е научил, ама тук е... има температура, че ми се топи мисълта. Както каза Тапанчев. Не го гавля никой, Дим, просто си правя такъв един отпускаш ма етап, защото нещата са доста сериозни, защото ние са правим на много. Знаеш, че пък елементарни неща всъщност не знаем. Духът е, който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които ви говоря, дух са и живот. Думите, словото, то е словото. Словото, което е де-факто и хляб. Живото слово на Бога е живия хляб. Ако ние стоим в него, както стоим в лозата, ние имаме общение. Отец ни очиства. Отделени от него, ние можем ходим само на църква и правим религиозни простоти. Това е положението. Още веднъж ще ви прочита каква е волята на отца. Това е волята на моя отец. Ете, дед, казваме, че е наш Бог, който ме е пратил, от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, а да го възкреся в последния ден. И това е волята на този, който ме е пратил. Всеки, който види сина и повярва в него, да има вечен живот, и аз ще го възкреся в последният ден. Бълмесо, какво да правим да вършим Божите дела? Не питайте мене, питайте Исус. И той отговори. Исус в отговор им каза, това е Божието дело, да повярвате в този, когото той е пратил. Не в Дева Мария, не в Свети Петър, Свети Георги, Архангел Михаил, да повярвате в сина. Защото ако не почиташ сина, ти не почиташ и отца. Така. Само да го видя къде го пише. Дали, аз защото четах пета глава. Ето, виждате сега къде се намира живота. Тук той съответно изцелява онзи, който е в капалната Витезда, в която слизаше ангел, имаше един човек болен, това е пета глава, четвърта, пета глава, пети стих, който за голямо чудо на всички братя и сестри православни, дето ги лъжат, че кокалите едва ли не на Елисея били чудотворни и са пръснати по цял Израел, има там база данни от кокали, отиваш, чакаш на опашка, фърляш 50 шекела, докосваш се и се изцеляваш, нямаш такова нещо. В Ерусалим, близо до овчата порта, се намира капалня, наречена на еврейски Витезда или Бетезда, която има пет преддверия. Капалня, баня, обществена. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и парализирани, които чакаха да се раздвижи водата. Едва ли някой ходил да се къпи там? И там имаше един човек болен от 38 години. Сериозно. Исус, като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече е така, му каза директно, искаш ли да оздравееш? Болният му отговори, господине, т.е. господарю, нямам човек, който да ме пусне в капалнята, когато се раздвижи водата, а докато аз отида, друг слиза преди мен. Той човек, ако е болен от 38 години, значи той от известно време стои там. И явно някой хора му носи храна, е имало милостиви хора, които носят храна, ама някой трябва да стои, като се раздвижи водата, да го дигне. Значи това означава човек, не който се грижа му донесе храна, ами който да го дигне, да го замъкне. Значи аз ви казвам, че там е била голяма смърт. Ако те са били парализирани, как са оренирали, са дефекирали в гащи или не знам, не ми е известно, ама няма да е било красиво. Друг слиза преди мен. Значи този човек е виждал много изцеления. И мълчава ревал, там се е мъчил сигурно с ръце да драпа, ама не мой. Това е. Исус му каза, стани, вдигни постелката си и ходи. Това е положено. Те го гонят вече, що е дигнал постелката. В събота, така нататък, Исус им казва, мой отец работи до сега, и аз работя. Усквернява събота и Бога прави
свой баща и равен на Бога се прави. Любив ли го? Сега ще ви зачита да видите къде е живота. Това е стих. Защото отец обича сина и му показва всичко, което сам върши и ще му показва по-големи дела и от тези да се чуете вие. Защото както отец възкресява мъртвите и ги съживява, така и синът съживява тези, които иска. Защото отец не съди никого, е предал целия съд на сина, за да почитат всички сина, уважаеми братя мисулмани, ако слушате и гледате, както почитат и отца, който не почита сина, не почита отца, който го е пратил. Абе, Мецо, ние го почитаме като пророк, да, ама тук пиш, че трябва да го почиташ като син. Ой, сен, той Мухамед Касим, няма син, къде ми? Я така на да вия мърси кучета. Ще какво пише в Библията? Отец му дали власт да съди всички. И вас ще съди, и Мухамед ще съди. Истина, истина ви казвам, който слуша моето слово и вярва в този, който ми е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд и е преминал от смърт живот. Слушаш неговото слово, вярваш в него, който Бог го е пратил и ти се храниш с него, защото той е словото, той е хляба, той е лозата, през него ти чия сока. И имаш вечен живот и той има в себе си живот. Истина, истина ви казвам, идва часът и сега е, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия син и които го чуят ще живеят, защото както отец има живот в себе си, също така е дал на сина да има живот в себе си и му е дал власт да извършва съда, съд, защото е човешкия син, т.е. като хората е. Разбира техните борби. Не се чудете на това, защото иде часът, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа му и ще излязат, внимание, онези, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. И Мухамед, ако е вършил зло, ще възкръсне за осъждане. Аз не мога да върша нищо от себе си, както чувам, така и съдя, и съдят ми е справедлив, защото не търся моята воля, а волята на отца, който ме е пратил. Вие изследвате писанията, защото мислите, че в тях имате вечен живот. Четете Библията, Тората, Корана. И те са, които свидетелстват за мен, казва Исус. А не искате да дойдете при мен, за да имате живот. Не идиш ли при Него? Да чуеш Неговото Слово и да вярваш този, който го е пратил, че е Негов Отец, пък Исус е Негов Син. Няма да имаш вечен живот и оставаш на съда и си преминал от живота в смъртта. Ако е наобратно, имаш вечен живот и няма да дойдеш на съд и си преминал от смърт в живот. Словото, неговото, дух е живот. Плътта, старанията, нищо не ползват. Отец има живот в себе си, дава на сина да има живот в себе си и той го дава на всички, които вярват в него, вечен живот. Това е вечен живот, да повярват в тебе единия истински Бог и в Исус Христос, който си изпратил. В сина. Не почиташ сина, нямаш отца. Приемаш сина, автоматично отец приема тебе. Това беше 1 час и 3 минути разсъждение вечерно по нощница от Баба Мемеца. Нека Бог и Отеца нашия Господ Исус Христос да ни привлече към Своя Син, да го видим така както никога преди, да се храним с Него, та да имаме вечен живот, да го видим като живия хляб, който е слязал от небето, Той да ни насити с истинската храна, да се спомним за Неговата плът, за Неговото тяло наранено, за нашите беззакония, за Неговата кръв, която се проля за изкупване на нашите грехове на целия свят и да ни опорстваме в канибализма и в някакви суеверни натрапени неща, които са противни на Библията. От суеверие, от страх, от натиск, от непознание на Библията, да се грешаваме в греховете на тия, дето наводят в тях. Амин.